Здравейте, пичува, съм Алек, ние са Стива Макс и както виждате, днес ще правим Не се смее Challenge 2. И казаха ми, че тук, че тези клипчета са много смешни. Както знаете, аз не гледам клиповете, чак когато правя чаленджа, тогава ги гледам. И затова нека започваме. Чакай! Да си разбиеш колата е смешно? За мен това е просто тъпо. Danny, speed on you. What, really? Он пошел. От сега кажа на Бас, че онова там ще завърши много брутално. За двамата. Леле, та колко много червило е сложила. Леле, майко. Казвам ви, ако гледате това, слагате много грим, гримът застарява. Научи го от интернет. Да, гримът много застарява. Като станете на 50-60 години, ще изглеждате се едно сте на 102 10 години. Sexy. Както I'm sorry, че пак спирам клипчето,
Но просто ако гледате сега това и ще правите нещо, някаква такава гадна каскада, ваша са отговорност, ако се пречупите и пребиете и те гадни реклами, гледах Тин Титанс по интернет и от тогава само реклами изкачат. Ей! Добре. Пак. Добре, аре пак да започвам. Този път няма прекъсване. Like we used to have to use this bathroom. It would freak me out all the time because I was afraid we were gonna move people right there. You just go. I got my son No flip up. Reaction to my laugh. И така, дали зрители, това беше много смешни клипчета бяха това. Чакай, какво? О май гаш. Той да не гледа това, което аз правя, защото ще помисли, че това е, че просто му взимам, го копирам и му взимам неща. И му взимам неговите клипове, затова ако го гледаш, не се помисли такова неща. Аз просто правих смешни клипове и видях най-смешните клипове, както пише заглавието, най-смешните клипове. И затова. Добре.
Аз съм Алек, днес снимам Макс и не забравяйте да се абонирате за каналът ми и да оставите един лайк. И ако сте на път да правите на каскада, която може да ви вкара в болницата или сериозно да ви нарани слабината, помислете върху този въпрос, преди сте го направили. Нали? От мен аз съм Алек, днес снимам Макс, както вече го казах, моля абонирайте се за канала и оставете един лайк. Чао!